Още двама лекари загубиха битката с COVID-19. Нови заразени в дома в село Качулка. В Пловдив затягат мерките. Лични лекари и аптеки чакат доставките на противогрипните ваксини. Кога ще можем да си ги купим? Индексиране на пенсиите с 5% от 1 юли, анонсира социалният министър. Синдикатите настояват за тяхното преизчисляване. Здравейте, с новините в 18. 25% заразени с COVID-19 от тестваните за последните 24 часа. Затягане на контрола на мерките, засилено тестване в огнищата на заразата и допълнителни средства за лекарите на първа линия. Големият риск, който поемат медиците, борейки се с коронавируса, взе две нови жертви. Починаха лекарки от Добрич и Хасково. Това по ирония на съдбата съвпадна с днешния професионален празник на медиците, който всяка година се чества в деня на Свети Иван Рилски. Доктор Николина Кулева от Добрич изгуби битката с COVID-19. Детската лекарка прекара последните си 11 дни на апаратно дишане в Добричката болница. Тя е диабетик, приета е в лечебното заведение в тежко състояние с двустранна пневмония. През последните 4 години доктор Кулева е един от тримата педиатри, които полагат 24-часови грижи за децата в дома за медико-социални услуги в града. Отличен лекар, с много добро отношение към деца, към колеги, отзивчива и много съжаляваме целият екип. Бяха положени всички усилия от колегите в болницата в град Добрич да спасят живота и при това тежко заболяване. Сега за нас е малко трудно. Така или иначе, работата продължава, децата са тук и за тях трябва да се полагат грижи. Жертвите на COVID-заразата сред медиците вече са 15. Първите случаи на починали медици бяха през май. Докторите Илияна Иванова от Сливен и Нели Пандова от София бяха част от екипите на спешна помощ. През юни Видинската болница загуби доктор Борислав Иванов, а през юли почина доктор Юлиан Стамов от столичната спешна помощ. Месец по-късно от COVID почина общо практикуващият лекар от Ямбол Димитрин Каралева. През август, след боледуване от коронавирус, почина кардиологът от Добрич Ивелин Марков. Благоевградското село Краище загуби баща и син лекари Муса и Емил Ваклёви. Личният лекар Марин Маринов от Силистра не успя да се пребори с заразата. А болницата в Гоце Делчев загуби единственият си реаниматор доктор Милан Първанов. В последните дни заразата отне живота на лекаря от Смолянско Аден Сенков, онколожката от Враца Петранка Лишковска и акушер-гинекологът от Бургас професор Георги Хупчев. Днес към лекарите се прибавиха още две имена – на 63-годишната акушер-гинекологка от Хасково Надежда Стойкова и 59-годишната лекарка Николинка Кулева от Добрич. Здравният министър Костадин Ангелов беше в една от най-засегнатите от COVID области – Благоевградска. Заради големия брой на заразени с COVID-19, министърът ще посети всяка от 4-те болници в региона, за да се увери в готовността им да се справят с COVID-епидемията. Какво установи на място професор Ангелов? Подробностите сега ще разберем от Ирина Николова, която е на пряката ни линия. Ирина. Здравейте, първата спирка от обиколката на здравния министър професор Костадин Ангелов беше тук в Сандански, където в момента се лекуват общо 49 души с положителни проби за COVID-19. Те са разпределени в болницата тук в Сандански и тази в Петрич. Министърът заяви, че имат готовност за разкриването на допълнителни 60 легла. Тук, но към момента такава необходимост няма. По-скоро проблем в целия регион ще бъде дефицитът на медици. Професор Ангелов ще продължи с обиколката си в болниците в Гоце Делчев, Разлог и Благоевград, след което ще присъства и на заседание на областния кризисен щаб, където ще бъде обсъдено дали е необходимо налагането на по-сериозни и по-строги мерки. Според първоначалната информация на министъра, такива към момента не се налагат. По-скоро затягане на контрола на сега съществуващите мерки. Знаете, такъв вече се осъществява от края на миналата седмица. А до момента проверките показват, че най-много се нарушават мерките в малките търговски обекти, в големите вериги и в училищата мерките се спазват. Повече вижте за ситуацията в областта в следващия репортаж.
97 нови случая на COVID-19 са регистрирани в Благоевградска област за последните 3 дни по данни на РЗИ. Най-много са случаите в Благоевград. Заради завишения брой на заразени от днес в областния град, за 2 седмици се ограничава провеждането на сватби, кръщенета и големи тържества на закрито. На кооперативния пазар в града пък се връща по-строгият режим от пролетта. Там хората трябва да бъдат с маски, както хората, които продават, както и клиентите на пазара. Ще има пропускателен режим, както беше преди време, посоки на движение, така че това ще бъде предприето там. Няма да бъдат налагани допълнителни противоепидемични мерки в региона, но контролът ще бъде завишен, заяви здравният министър професор Костадин Ангелов при обиколката си в областта. Това, което можем да направим всички заедно, да завишим максимално много контрола и всичко, което се случва, което е в разрез с наложените мерки, да бъде своевременно докладвано и санкционирано. И именно това започнахме от миналата седмица. Това правят и органите на територията на Благоевградска област. Масови проверки навсякъде, по всички публични места, всички обществени места, където има струпване на много хора, нощни заведения, градски транспорт, междуградски транспорт. За сега препоръката на здравния министър да не се пътува в Благоевградска област остава в сила, докато броят на заразените не падне драстично. По отношение на легловата база, болниците в региона поне за сега са обезпечени. Проблемът с медицинския персонал обаче остава. Ситуацията, би казал, не е добра. Във вътрешно отделение двама пенсионери, които, разбира се справят изключително добре. В инфекциозно отделение работят двама колеги и всъщност няма достатъчно. Имаме притеснения за силата на българските медици и сестри, които са вече 6-ти месец нон-стоп опаковани в костюми, давайки всичко от себе си, за да проведат тази битка успешно. По отношение дали карантината да бъде намалена от 14 на 10 дни, здравният министър заяви, че утре има среща с специалисти, на която предстои да бъде взето решение. Ирина, благодаря ти и за това включване. Както и ти каза, огнищата на COVID-болните са най-трудни за овладяване. Именно едно такова огнище е дома за възрастни хора с умствени увреждания Качулка край Сливен. Общият брой на вирусоносителите в социалното заведение и потребители и персонал е 174, 83 от тях са заразени днес. Един от обитателите е починал, всички останали са в добро състояние и са изолирани. Сега от Сливен включваме Румяна Стефанова с повече подробности. Как се овладява заразата, Румяна? Здравейте от Сливен. Всички мерки, които са предписани от здравния министър, се прилагат и в дома за възрастни хора с умствена изостаналост. Това увери кмета на града днес. А иначе, както и ти каза, хората, които са вирусоносители, са в добро състояние. Решението, което са взели здравните власти в града, е тези, които са с доказана положителна проба, остават в помещенията, които обитават, а останалите, които са с отрицателни тестове, ще бъдат преместени в други помещения. Персонала, който беше вече заразен и установен, се очаква да започне да се връща на работа в края на тази седмица, началото на следващата. И до момента, по уверението на кмета на Сливен, няма служители, които да имат намерение да се откажат да работят в дом Качулка. В същото време от общината продължават спешно да търсят хора, които да работят в социалното заведение. Търсят се 3 медицински сестри. Проблемът е, че желаещи има, но те работят и на други места, а това би създало проблем за лечебните заведения, в които вече работят. Иначе от средата на тази седмица се очаква хигиенистите 7 на брой да започнат работа в дома в Качулка. Още подробности вижте в следващия репортаж.
Приключва проучването на настанените в дома за възрастни с умствена изостаналост в селище Качулка за коронавирус. Очакват се резултатите от още около 20 проби. Към момента с потвърдена коронавирусна инфекция са 1/3 от персонала и 2/3 от настанените в дома. Продължават работа служители с отрицателни тестове. А очакваме към края на седмицата и началото на следващата да започнат да се връщат на работа и хората от първите диагностицирани от персонала служители. По отношение на потребителите, последното решение, което са взели здравните власти, за което съм информиран, е да се преместят в други помещения тези, които не са вирусоносители. Според общината, ситуацията в Качулка не е подценена. Извършената проверка от РЗИ не е установила нарушения на противоепидемичните мерки. Контролът е по спазване на мерките и осигуряването на всички необходими консумативи за лична защита на потребителите, на самия персонал, необходимите дезинфектанти, спазването на всички мерки, които са наложени и се спазват във всички социални заведения. Община Сливен ще извършва тестване на персонала на всички социални домове на 10 дни, за да се установяват по-бързо новозаразените. Към момента единственото огнище на COVID е селище Качулка, а при останалите заразени разпространението е дифузно. От общинската администрация имат готовност за прилагане на по-строги мерки при увеличаване на коронавирусната инфекция. В двете болници в града ще бъдат разкрити допълнителни легла за COVID болни. Румяна, благодаря ти за тази информация. И сега от Сливен отиваме към Пловдив. Проверяващите започват да следят за спазване на дистанцията от 2 метра и максимално по 100 души в големите търговски вериги. След седмица от областния кризисен щаб ще направят оценка и при слаба ефективност на тези мерки. И ново покачване на броя на заразените може да се наложи затягане на мерките с цел овладяване на инфекцията. 100 души в големите хипермаркети, хранителни и нехранителни, както и изчакващите по 2 метра дистанция. Днес е взето като решение, ще бъдат уведомени да си направят те организация. За по-малките магазини няма как да кажем точна бройка, но спазвайки 2 метра дистанция, всеки един собственик смятам, че може да прецени доколко души следва да допуска в магазина. И пак казвам, това е за да запазим здравната си система и икономиката. Хоспитализираните в 10-те болници в Пловдивска област вече надхвърлят 200 души, а броят на интензивните легла бързо се запълва. От вчера в инфекциозната клиника на УМБАЛ Свети Георги вече няма свободни места. Капацитетът на леглата в COVID-отделението на Пирогов е запълнен. Това съобщи за БНТ професор Асен Балтов. Той обясни, че ситуацията е динамична и на мястото на всеки излекуван се приема нов пациент. Днес са изписани 7 души, на тяхно място са постъпили нови 3. Професор Балтов подчерта, че като резерв в Пирогов се пазят 15 интензивни легла, 10 от които за деца. Заради COVID-кризата, засилен интерес към противогрипните ваксини. Очакването беше, че те ще бъдат разпространени в аптечната мрежа днес след обед. Ще достигнат и до личните лекари. Дали това се случи, има ли ваксини и колко струват те? От Варна сега включваме Петя Иванова. Петя. Добър вечер! Добрата новина за всички, които желаят да се вакцинират срещу сезонният грип, е, че ваксините вече ги има в България и те започнаха да се разпределят в аптечната мрежа. Част от тях вече са доставени в някои аптеки в София, а утре те ще бъдат доставени в цялата страна. Количеството, което беше заявено тази година, е 70 000 ваксини, което е с около 10 000 повече в сравнение с миналата година. На личните лекари ще бъдат предоставени 180 000 ваксини. Тези ваксини те са безплатни и те са за хора над 65 годишна възраст, които са с хронични заболявания. Някои от тези пациенти обаче ни споделиха, че се притесняват дали реално ваксините ще стигнат за всеки, който желае да се имунизира, тъй като миналата година част от джипитата не са получили нито една такава. Също така проверка в аптечната мрежа показа, че фармацевтите се притесняват, че няма да получат повече от 1-2 ваксини тази година. Защо? Чуйте в следващия репортаж. В аптеките във Варна списъци на чакащи за противогрипни ваксини няма, защото фармацевтите не знаят дали препаратите ще стигнат до тях. Нямам никаква представа колко ваксини ще ми бъдат отпуснати от склада,
за да мога съответно аз да се ангажирам с бройка. Дали ваксините ще стигнат и до всички аптеки, дори и в най-малките населени места, никой не може да каже. Просто много бързо ще свършат, понеже хората и благодарение на медиите, и на препоръките на лекарите съзнават, че трябва тази година да се ваксинират. По принцип покритието с тези ваксини е много малко в България, между 2 и 3%, но тази година ще бъде много по-голямо. С застудяването на времето, възрастните хора се притесняват от сезонния грип, но казват, че няма откъде да купят ваксина. А какво да търся, като няма? Още не са внесени. Вие знаете, че днеска утре ще ги внесат. Притеснени са и общо практикуващите лекари, защото хронично болните им пациенти искат тази година задължително да се ваксинират срещу грип. При мен са се записали около 8% от лицата над 65 години, но за съжаление миналата година не получих нито една ваксина, въпреки заявката и потвържденията, така че хората останаха разочаровани и неимунизирани. Нова поръчка за купуване на противогрипни ваксини тази година няма да има. Според фармацевти не се очаква и спекула с цените. Ваксините изискват съхранение специално, в смисъл в хладилник. Мисля, че няма да се стигне до там. Цената на ваксината ще бъде около 27 лева. Петя, благодаря ти за тази информация. Продължаваме да следим как ще се разпространят ваксините в търговската мрежа. Нови 450 милиона лева пренасочва правителството от оперативна програма развитие на човешките ресурси за финансово подпомагане на лекарите на първа линия и за медицинска апаратура. Това също и в сутрешния блок денят започва социалният министър Деница Сачева. Тя посочи още, че на 1 януари се увеличава минималната пенсия, а от 1 юли ще има индексация на всичките пенсии. Синдикатите не приемат подхода на увеличението и предлагат преизчисление на парите за възрастните хора. Репортаж на Николай Минков. 145 милиона евро се договарят от оперативна програма развитие на човешките ресурси за купуване на медицинска техника, заяви Сачева. По оперативна програма развитие на човешките ресурси до края на месец декември отделяме 120 милиона лева общо за тези 1000 лева, които се дават на всички лекари от първа линия, които работят в борбата с коронавируса. Договаряме в момента нови 40 милиона за следващото 3 месечие. От 1 януари минималната пенсия ще стане 300 лева, максималната 1440, каза още Сачева. Тези, които ще получат минималната пенсия, те са 1 милион и 12 хиляди души. А останалите са тези, които получават пенсия от 369 лева до 1440. Това ще засегне около 52 хиляди лица. От 1 юли всички пенсии пък ще се индексират с 5%. А за тези пенсионери, които ще останат с 300 лева точка 01 стотинка до 369 лева, това са 390 хиляди души, за тях предвиждаме допълнение към усъвременяването от швейцарското правило да получат еднократно ваучери на стойност 120 лева за храна. Моята жена в тази част попада, аз не попадам. И пак е хубаво, че ще има ваучери. Сега съм за усъвременяване на пенсиите. Защото точно тези поколения ние сме най-ощетени. Те 50 лева не ми вършат работа. От Конфедерацията на труда подкрепа предупредиха за дисбаланс между минимални и максимални пенсии. Проблема за мен е факта, че се увеличава максималната пенсия, а не минималната. Там, където очевидно хората нямат проблем да се издържат с нея и се нарушава правилото максималната пенсия да е 40% от максималния осигурителен доход. Според синдиката има изоставане на старите пенсии спрямо новите, на минималните спрямо останалите. Това може да се коригира през преизчисляване на пенсиите и през увеличаване на процента за всяка година осигурителен стаж от 1,2 на 1,5. Общите разходи за пенсии са над 12 милиарда лева. На следващите избори 5 сигурни партии влизат в новия парламент. Това показва проучване на Тренд, поръчено от вестник 24 часа и проведено сред 1008 лица в периода от 3 до 10 октомври тази година. ГЕРБ остава водеща политическа сила с много малка преднина пред БСП. Разликата между двете партии е по-малка от процент. В предварителното проучване партията на Слави Трифонов, Има такъв народ, се нарежда на трето място с 15,9 на 100. На четвърто и пето място са съответно ДПС и Демократична България. Резултатите от изследването на Тренд сочат, че с реални шансове да влязат в следващия парламент са и Изправи се БГ на Майя Манолова и Обединени патриоти.
след повече от 100 дни протести, оценката за парламента продължава да е най-ниска. Непроменено остава мнението за правителството. Положителната оценка за президента от предишните месеци се запазва, като 48% го одобряват, а 39% са на обратното мнение. От протестите насам, прокуратурата и съдът отбелязват спад в оценката и двете институции събират над 60% неодобрение от анкетираните. И отново към COVID-кризата. Европа в хватката на втората пандемична вълна. Редица държави, сред които Австрия, Белгия, Полша, затягат мерките в борбата срещу разпространението на COVID-19. Нов пакет правила обяви и Италия. Страната беше сред най-засегнатите по време на първата вълна през март. Какви са новите ограничения и как италианците приемат ситуацията? В неделната вечер италианският премиер Джузепе Конте направи телевизионно обращение към съгражданите си. Той носеше маска и заяви, че предлаганите мерки ще позволят на страната да се справи с втората вълна, която засяга не само Италия, но и цяла Европа. Не можем да губим време. Трябва да действаме и да използваме всички възможни мерки, за да избегнем ново, пълно затваряне. Държавата не може да си позволи да спре отново, защото това ще навреди сериозно на икономиката ни. Правилата са прости. Маски, дистанция, лична хигиена, добави още Конте. Новите мерки засягат заведенията. Те ще могат да работят до полунощ, но храна ще се сервира само до 18 часа. На едно място могат да се събират не повече от 6 души. Кметовете ще могат да затварят след 21 часа площади и улици, за да се избегне струпването на хора. За сега учениците ще продължат да посещават занятия, но се насърчава гъвкавост при горния курс. С особено внимание следят ситуацията в Ломбардия. През пролетта провинцията беше сред първите и най-тежко засегнати от COVID-кризата. Болниците се препълниха, моргите изчерпаха капацитета си. Военните камиони, с които се извозваха починалите и опашките на гробищата, се превърнаха в трагичен символ на пандемията. В Милано, столицата на Ломбардия, увеличава тестването. Тревожа се за вируса и за идващия сезон на грипа и настинките, но повече се тревожа за икономическата ситуация, в която ще живеем. Всички по света са така. Тук обаче ситуацията се влошава. През почивните дни Италия регистрира рекорден брой новозаразени – над 11 000 дневно. От началото на пандемията броят им е над 414 000. Страната е втората след Великобритания по смъртност в Европа. COVID удари спорта, но за радост спорт все още има. Спортните акценти сега с Нора Шопова. Здравей! Здравей, Наде! Добър вечер! На всички Славия победи Левски за трети път през годината. Белите се наложиха с 1-0. Поредните вандалски прояви на сините фенове доведоха до глоби за любимия им тим. Краят на първото полувреме предложил комбинация от допускане на гол и червен картон за защитника на гостите Живко Атанасов, сякаш разгневи сините запалянковци, които отново влязоха в физическа саморазправа помежду си. Преди няколко седмици феновете на Левски пак се сбиха, но на стадиона в Коматево. Действията им доведоха до глоба от 5300 лева, като клубът ще трябва да възстанови и щетите, нанесени на съоръжението в Овча купел. Славия също попадна в полезрението на дисциплинарната комисия. Белите са санкционирани с 2300 лева, от ЦСКА пак ще трябва да платят 3000 заради поведението на феновете в матча срещу Берое. Инцидентите очаквано се превърнаха в основна тема след най-старото столично дерби. Най-лошото и гадното нещо, което и сега виждам, са безброй счупените седалки в другия сектор. Смятам, че по някакъв начин и полицията и това трябва да вземат отношение с тези вандали. Що не седеха по дърветата? Що не седеха? Значи където отидат на който стадион, където има седалки, ще чупат, така ли? В чисто футболен план главоболията за Левски продължават. Тимът допусна 10-та загуба през 2020, като три от тях дойдоха срещу Славия. Далеч от Герена тимът е безкрайно неубедителен през настоящата година, като има само 3 победи в 11 гостувания. И поредната загуба, която по много нивен начин допуснахме. А по много нивен начин. За една минута загубихме матча. Ливърпул поиска подробно разследване на съдийските решения след употребата на VAR в мърсисайдското дерби с Евертън. Червените претендират, че са били ощетени в две ситуации по време на равенството 2-2 на Гудисън парк.
Във втората минута от добавените 5 на двубоя Джордан Хендерсън вкара за трети път топката във вратата на карамелите. След консултация с VAR попадението не беше зачетено, тъй като реферите сметнаха, че асистентът за гола Садио Мане е пред линията на защитата на Евертън при паса към себе си. На стоп кадъра се виждат две вертикални линии, като червената, обозначаваща позицията на Мане, е с малко пред синята, маркираща позицията на последния защитник на домакините. Решението предизвика смут в футболната общественост на острова, като мнозина не успяха да разберат коя част на тялото на сенегалския играч е в нередовна позиция. От Ливърпул чакат Премьер Лиг да изнесе доводите си. Винаги съм подкрепял VAR, но при засади очакваш да бъде взето правилното решение. Гледах положението на своя лаптоп. Стоп кадърът показва, че няма засада, но тя беше отсъдена. Дадох вече 10 интервюта и не срещнах човек, който да ми каже, че има засада. Междувременно от лагера на червените недоумяват и защо VAR не обърна внимание на грубата интервенция на вратаря на Евертън Джордан Пикфорд спрямо Върджил Ван Дайк. Днес стана ясно, че стражът на карамелите няма да получи наказание за влизането си. В резултат на сблъсъка нидерландският бранител на Ливърпул е с късани коленни кръстни връзки и трябва да се подложи на операция, като вероятно ще пропусне остатъка от сезона. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Нора, благодаря ти и отново да ви върна към символа на днешния ден. Днес е денят на Иван Рилски, светецът, закрилник на България и българския народ. Йордан Димитров ни отвежда в пещерата на светеца, близо до Рилския манастир, там където днес са мощите на Иван Рилски. Вече цели 10 века от малката и тъмна пещера на свети Йоан Рилски се ражда светлина за духа на народа ни. Това място е едно от най-свещените за българските земи и тук всяка година идват хиляди поклонници. Когато човек чете завета на свети Йоан Рилски и когато се опитва да разбере, да почувства тези силни думи и да повярва в тях, да ги носи в сърцето си, тази пещера ще му помогне, защото ще го доближи още повече до светеца. Завета на свети Йоан Рилски към учениците му е послание, което може да облагороди и освободи духа на всеки от нас днес. В него той пише нужни истини. Най-вече се пазете от змията на сребролюбието. Защото сребролюбието е корен на всички злини. Не търсете да седите на челните места и да началствате, но помнете оногова, който е казал: който иска между вас да бъде пръв, нека бъде на всички роб. Следва още от деня с Поли Златарева. Довиждане от нашия екип. Thank you.